Здравейте! Здрасти! Абе, забрала съм си ключовете днеска. Дали ще ме е удобно да спа вас тази вечер? Да, бе. Ама съм стигал, да знаеш. Ага. Не знам, къде да видим съм. Ето, няма проблеми. Аз съм самичка. Кой ще имаш ли да няма чирка са Данско? Бъде ми в Испания, но тогава и... Къде е села? Че си му приказваме, че си видим малко, ще гледам някакъв филм. А, това нинджа ли е там в тази стая? Къде бе? Къде? Къде? Няма значение. А така да ела, кафенце нещо, филма... Ключовете били тук. Си съм забрал, благодаря ти много. Чао. Това нинджа, какви петля? Бахи, това.